Сега отивам към другата маса, за да се срещна с следващите ни гости. Добро утро! Добре дошли! Да анонсираме темата. Тя е, че всяка трета жена у нас е подложена на домашно насилие и това сочи последното изследване и данните на Европейската агенция за правата на човек. Само в последните 5 години десетки жени са намерили смъртта си в ръцете на свой партньор. Като в някои случаи изтезанието било продължително. Продължавало е и час, докато съседите слушат, без изобщо да се намесват. Има един проект на име БИТ, казахме ви за него малко по-рано тази сутрин, изследва пронизителната тишина около домашното насилие. Видеото е провокация към тези, които реагират на всеки по-силен домашен шум, стига той да не е от скандал или побой. Вижте част от експеримента и след това ще говорим с хората, които стоят зад него и видяхте. Така, от това разбрахме следното. Когато някой шуми, има музикални предпочитания или шумен инструмент, много бързо ще му се направи забележка. Но когато някой бие жена си, трудно ще натиснем звънеца на неговата врата или ще се обадим в полицията. Добро утро още веднъж на Яна Тавания, Еди Шварци и Максим. Всички вие заедно зад това, което видяхме като експеримент. Защо е така? Липсата на реакция от гледна точка на хората е. Ами, предполагам, че просто хората смятат, че това не е техен проблем. Когато става въпрос за лични взаимоотношения, ние нямаме цялата информация и тогава по-скоро мислим, че не е наша работа. А когато няма, нали, някакъв обществен консенсус, че насилието е лошо, се случва точно това. Мислите ли, че няма консенсус, че насилието е лошо? Според мен има консенсус, но от друга страна има изследвания, като например изследването на Alpha Research, което е национално представително, което показва, че според близо 50%, т.е. 49.2% от българите вярват, че домашното насилие е личен проблем. Т.е. то е лошо, но трябва да си се оправяме вътре в семействата и не трябва да показваме взаимопомощ, не трябва да си помагаме и да се подкрепяме и това се доказва и от, не само от експеримента, който ние направихме. Този проект е консултиран от много жени, които са преживели домашно насилие. Всички те казват същото. А това менталитет ли е? Питам ви за народопсихологията, защото да речем, аз много често съм чувала, сигурна съм, че и вие в семейството, сред приятелите, когато си говорим така, не се намесва и в техните отношения, защото те утре отново ще бъдат заедно, а ти ще бъдеш лошия, защото си наклонил везните в една или друга посока. И наистина, ако съдим по статистиката за това колко много жени много продължително време преживяват в насилие, ще остане с впечатлението, че не трябва да се намесваме, защото те утре отново ще ги видим заедно на етажа, на площадката, пред блока и може би се надяват, че нещата ще се оправят помежду им. Но въпросът понякога касае спасяване на човешкия живот. И според мен това е нещо, което трябва да ни води, когато се чудим дали да реагираме или не. Според изследване на Българския хелски комитет, само миналата година са постановени 29 присъди за жени, които са убити или има опит за убийство от техен партньор или близък. И това е един огромен проблем. Въпросът е кога това бездействие, за което говорим, се превръща в съучастие? Коя е тая граница, която като се премине ставаш съучастник? Ами, не знам дали може да се каже да се говори за съучастие, по-скоро да се говори за една споделена отговорност, която хората имат. И много често това е един психологически феномен, в който ако знаем, че още хора са свидетели на нещо, което се случва, мислим, че някой друг ще вземе отношение. И затова ние самите не вземем отношение. И това не е нещо, което е българско специфично, това е нещо, което е общо човешко. Просто е феномен, който трябва да знаем и да, когато нещо се случва около нас, да взимаме мерки, а да не мислим, че някой друг взима мерки вместо нас. Да, още не е ограничен, нали, проблема до България. Факта, че статистиката е толкова стряскаща у нас, си е, нали, е локална особеност. Но дори преди няколко дена излезе една кампания, която е в Англия, за това, че когато има мач на националния отбор и когато той загуби, процента на домашно насилие се повишава.
Ето, смисъл, колко това сме зависими от футбола. Ами не, това е просто говори за това, че самия акт на домашното насилие е изключително емоционален. Прага на търпимост зависи от най-различни фактори, които са отколни. Да, то е емоционално действие и факта, че ако ние може да го прекъснем по някакъв начин, това означава, че ние му спираме инерцията, която емоционалната и инерцията на агресията, която е набрала, ние може да спреме и това наистина може да спаси живота. Сега, понеже много говорим и това е последния ми въпрос за насилието, обаче говорим. Някой би попитал, това част от някаква кампания, свързана с Истанбулската конвенция ли е, или е много по-широк разговор, ваш експеримент говоря, който има за цел така или иначе някакви промени в съзнанието, а не в закона? Това е много по-широк разговор, това е нещо, което цели ние като общество да се замислим. Сайта, който имаме на проекта, който е projectb.org, дава конкретни съвети, както към съседи, така и към жени, какво да правят в такива случаи. И ако трябва да допълня това, което Максим каза, понякога като съседи не искаме да се конфронтираме. Така. Лесно е. Може да се обадим на 112, може да се обадим на гореща телефонна линия за пострадали от насилие, телефона може да се намери в интернет, но може и е доказано, че се спира насилието в конкретния момент. Дори ако само позвоним на звънеца и си измислим причина и кажем, може ли една чаша захар? Или нямам вода в момента при вас, как е? Това са много ценни съвети. Може да ги намерим на сайта. Повторете го и така завършим. projectbeat.org. Много ви благодаря за това гостуване. И как продължаваме?